Като си. Да, Вие какво работите, господин? Аз ли? Аз общо взето съм психолог. Интересно. Значи сте Да, умен човек. да. На частно работя. Интересно, това е не често срещано по принцип. Занимавам се с мъката на хората. Бързо два пъти я използваш. И слушате ги така, помагате. О! Гангстери. Един ами аз знам някакъв тежък генгстър, ти си на... Не знам, брат, на дясно мога да опиша. Също с маска на постно, брат, или какво беше. И какво ми е? Язовец, брат. Чай, бе, как се кажеш ти, бе? Аз ли бе? Същия. Страхил. Дали, бе? Сигурен си. Да. Аз покажи личната карта. Такъв зор, такъв си. Искам да проверя нещо. Да провериш нещо ли? Да. Абсурд. Що, бе? Никакъв шанс. Дали, бе? Няма как. Дали, бе? Що се смееш, бе? Аре, бе? Трусан ли си, момче? Не, бе. И как ще не си? 100% си Перфектно трусан. си, кому има. Никакъв шанс. Не, аз такива неща не употребявам. Верно ли? Значи ти Да, бе. губиш. Какво губя, бе? Губиш как? Аре, що не искаш да покажеш ли таката? Знаеш кой да изпукаш едно картонче? Ко? Едно картонче, викам, знаеш кой е готино? Не, май се, брат. То не жълти. Не. Сега ако ти кажа, съм Топсо. полицай и ти искам личната карта, какво правим? Дреме на кора, че си полицай. По принцип. Дори да си. Пак ми дреме на кора. Добре, чуеш, май съм то бъркал с някакъв. По принцип да. Ма кой Най-вероятно търсиш, съм кажи, объркал. ще кажем дали сме ние. 100% не сме ние, ама как ти да е. Добре. Един Ерол, познаеш ли? Ерол Ерол Метин ли? Метин? Не го знам. Да, той участваше в един сериал. Прекритие. Добре. Ерол Метин. Ние сме Добре, приятели с добре. него. Аз познах един Росен Гацов. Ще е баннат, нали знаеш? Кой ще е банът ли? Да, бе. Как така ще е банът, бе? Баннат е, бе. Откъде е банът, бе? Говориш с полицая с мен. Малко. Ай, А това някъде го гледа по някой клип по Банът ли, интернета. бе? Да, бе. Как така е банът, бе? Говориш с... А ти си друсан, бе? Какво? Трусан си! Не, бе. Те ми казаха, бе. Кой ти Нещо казва, си бе? пил! Полицаята и казва. Полицаят ти каза, че е банът ли, бе? Да, бе. Аз предлагам да извикам полицая. Кой е полицая, който ти каза, че е банът? Един от шефовете. Кой? Един от шефовете. Кой? Да. Кой? Те да го знам по име, бе, брат. Все едно му знам името. Как не знаеш името? Аз ги знам всичките, бе. Знаеш, че тънки, знаеш. Шпанов, Дебелянов, има един Грузилов. Ето, не, Милинич. Сливов, Милинич. Да, бе, аз си мислих. Как се казваш това одеве, дето на Те провери? я знам, забравих. Гризлито ли? Какво беше там? Гризинов? Гризанов? Не, Нещо е такова. някакъв друг беше, но забравих. Ганов? Пах ли го от майката, кой? Забравих. Сигурен си? И всяко доче ги питаме, къде са? Беги. Някъде. Я свири, бе. Не са на свири, бе. Чакаме да от полицейите. Него е там отпред. Ело не с таковата, с мустанга. Кой го питай? Ти сега ще доде. Чай да го Няма питаме. да. Дай бе да го питаме как се казва. Няма да, бе, няма да. Бе. Или няма? Аз Кого? кажа, че няма да, бе. Аз по-говоря тия на минута. Проя му да стане. Не, да. Делов, значи отиваме. Мамка му. Ти как се казва? Не, така. Псивета. Да, ще му кажеш да го... Ау! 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 Ами ауде! Ау! Ауде! Ау! Капачка парти, бейби! Как ти казвам?
И ще ми взема дрелките, останах с 3. Ама, Но този път му даде по-малко този банкомат. 2500 ми даде. Ужас. няколко пъти така. Ама не, че го свана с бургиите. То лесно. Той си мисля, че аз съм просто. Ще ма предиква по този начин точно никога. Да. Сара да се обикаля за улички. Що да не навидя? Той няма да види, бе. Той си гледа надясно, той е наляво на теб. Аз така, Сашо